В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В историята на църквата, освен Отца и Сина и Светия Дух, някои са поставяли на мястото на Божество и Пресвета Богородица, женски принцип като Божия мъдрост, и дори са въвеждали четвърто божествено лице. Нашите съседи, римокатолиците, са отишли още по-далеч в своята заблуда и твърдели, че и Богородица е била зачената безсеменно и безгрешно като Господ, което, разбира се, не е вярно. Чувал съм, че те казвали, че ето ние, православните християни, схизматиците, както те твърдят, не почитаме Света Богородица, Дева Мария, което е също така хула. Те са се върнали в езическите времена и са въвели женския божествен принцип, и както някога езичниците са почитали богове и богини, така и те, без да си дават сметка какво правят, без да осъзнават, че са измамени от демонските сили, са обявили папата за Бог, а Богородица за богиня. Бог и богиня. А Христос остава малко като нещо непотребно. Всичко това е голяма заблуда и за тази преголяма слава, отдавана на Пресвета Богородица, всъщност се крие хула и ерес. За протестантите да не говорим, те изобщо не признават нейната святост. Грешно тълкуват онова място в Светото Писание, когато Христос й е казал: «Жено, какво имам аз с тебе?» и така нататък. Те не признават силата на честния кръст, мощите, светото причастие. На техните служения пиват там някакво сокче и това е. Всичко това е изтънчено и опасно омаловажаване на същността на Пресвета Богородица и по този начин омаловажаване на самия Христос. И като цяло те са превърнали вярата в морализъм, морализиране. А онази истинска дълбока духовност, онази същинска трансцендентност, преминаването от този свят в наднебесния, което без нея не би било възможно, всъщност не им и трябва. Виждаме как живее днешният свят. А ние славим Пресвета Богородица като чист съсъд, възможно най-чистият от човешкия род, който приема в своята пречиста, девствена, да не кажа и детинска утроба, Светия Дух, тайна над тайните, която не може да бъде открита с логиката на този свят, но може да бъде открита с вяра. И като зачева и ражда без мъки, като остава девица даже и анатомично, тя възпитава, обича и пази своето дете, което е всъщност неин родител, така че тя е родила този, който я е създал. Велика тайна е и нейното успение, а успение не означава възкачване, макар че тя наистина е била взета на небесата, гробът и не е известен. Но успение означава заспиване, означава, че е заспала, че се е упокоила. Ние днес празнуваме нейното успение, защото я имаме за своя застъпница, и когато се чувстваме прекалено недостойни, мръсни, грешни, нечисти, не смеем даже да погледнем към небесните висини и да споменем Христовото и Божието име. Ние винаги имаме свободата да се помолим на Пресветата ни майчица, Богородица. Като живеех в Америка, в Ню Йорк, преди повече от 30 години, живеех в Бруклин и ходех да ям при едни гърци, те имаха там едно малко ресторанче. И тъй като гърците са православни и са вярващи, те винаги имаха постно в сряда и петък, по големите празници, за големите пости. Та аз ходех при тях, защото бях сигурен, че няма да ме излъжат, така както 2-3 пъти ме излъгаха едни поляци. Питам ги: има ли тук нещо блажно? Не, казват, няма нищо. А пък после разбирам, че това била супа от говеждо месо, само дето извадили месото. Та веднъж тази госпожа гъркинята ме пита: отче, чухте ли за мироточивата икона в катедралния храм в Бруклин? Не съм. Да, казва, голямо чудо е станало. Започнала е да мироточи иконата на Пресвета Богородица. Ако имате някой път желание... И веднъж, когато бях в онзи район, отидох. Църквата беше заключена. В Америка е така, защото има най-различни типове. Не може църквата да стои отключена по цял ден. Звъня аз, появи се едно момиче, това беше дъщерята на свещеника. Питам я така и така. Тя ми казва: да, заповядайте. Влизам аз, приближавам се до иконостаса. Голям иконостас, по 5, 6, 7 икони от едната и от другата страна. Огромен. И разбира се, на своето място си стои и иконата на Света Богородица. Приближих се, гледам, по-различни от останалите икони. Иначе един и същ майстор ги е правил, един стил, един колорит, но тя сякаш свети, сякаш е румена, сякаш е жива.
Другите икони, а майсторът беше използвал прекалено много бяла боя за лицата, всички други изглеждаха някак прекалено бледи, а тя беше румена. Викам си, може пък така да ми се струва. Приближавам се, пред нея сложени такива колчета от месинг с въжета, да не може човек да се доближи напълно. Защо е оградена? Защото като дойдеш до иконостаса, като погледнеш, виждаш, че на няколко места по лицето и около очите и най-много, но и от челото, от бузите, изтичат малки поточета миро. Това е една гъста течност, за която не може да знаем какъв е точно съставът й. Точи се от сухата дъска. А долу, под иконата, е направено едно ламаринено коритце, за да се оттича в него това миро, тази гъста течност, като мед. И до него има малки топченца от памук, вярващите да могат да ги натопят и да си ги вземат със себе си. На разстояние от 1 метър мирото в легенчето ухаеше. Разбира се, какъвто съм ситома неверни, си викам, те отците са го наслагали, сипали са нещо да мирише така. И това, че мирото така течеше, и това, че миришеше така, всичко това ми беше някак недостатъчно убедително. Но като погледнах лицето й, виждах, че тогава тя беше жива, беше напълно преобразена. Тя ме гледаше от иконата, румена, различна от другите икони, жива. От очите на това свято лице изтичаше светото миро. Аз стоях като поразен от мълния, от някаква мълния на любовта, която е пробила и изгорила сърцето ми. Тогава аз, прости ми Боже, по някакъв духовен начин се влюбих, с някаква дълбинна любов се влюбих в това лице на Пресвета Богородица. Тази красота беше необикновена. Момичето, дъщерята на свещеника, стоеше до мен, а аз не знам колко време съм стоял така. В един момент ми казва, може би малко и за да ме върне на земята. Виждате ли колко е хубава? Тази красота не беше нарисувана. Тази красота в този момент беше преобразена. А обикновено такива чудеса се случват, иконите мироточат, когато... Тогава беше онази страшна война в залива, в която американците в рамките на няколко дни избиха 200 000 иракчани. Също и иконата на света Ирина в друга гръцка църква тогава плачеше заради това ужасно клане. Накрая разбрах, че трябва да тръгвам. Момичето стоеше до мен вече толкова време. Качих се в комбито си и тръгнах към вкъщи, напълно не на себе си. Сякаш се беше отворило някакво друго измерение. И това състояние ме държеше няколко дни. Имаше и много други случаи, когато Пресвета Богородица се намесваше в живота ми, но да не се повтарям, описал съм ги в книгата си. Във всеки случай, този ден е вълнуващ, прекрасен, пълен с любов, пълен с нейното милосърдие. И особено когато ме нападат най-различни страсти, аз и казвам: Пресвета Богородице, облегчи моите страсти със своята девическа чистота. Амин.